Здравейте! Ще ви запознаем с един много интересен урок по човекът и природата за трети клас. Органи на човешкото тяло. Човекът е част от живата природа. В тялото му протичат различни процеси. За да може човек да живее пълноценно, трябва да се грижи за своето тяло. А за да се грижим за него, ние първо трябва да го познаваме. Ученици, спомняте ли си, кои са основните части на нашето тяло? Сещате ли се какво е общото название на ръцете и на краката? Крайниците. Точно така, това са нашите крайници. А какво правим с нашите крайници? Движим се. Да, извършваме движение. Разхождаме, бягаме, пишем и така нататък. А сещате ли се коя част на нашето тяло ние наричаме торс? Точно така. Тази част ние наричаме торс. Някой може ли да ми каже какви органи има в торса? Бери, дробове, стомах и сърце. Точно така. А в главата кой важен орган се намира? Мозъка. Да, нашето тяло е изградено от различни органи, които са свързани помежду си и работят като компютър. Всички органи работят заедно, но всеки орган изпълнява различна функция. Запишете темата на новият урок – органи на човешкото тяло. Първа точка. Какво има в нашето тяло? Ученици, отворете учебника на страница 60 и погледнете схемата. Какво казахме? Кой важен орган от нашето тяло се намира в главата? Мозъка. Да, това е компютърът на нашето тяло. Някой знае ли за какво служи мозъка? За да мислим. Точно така, да мислим. Чувстваме с него, бодрстваме, движим се. Той управлява и поведението ни. Чувства, мисли, спомени, всичко. Разположени в черепната кухина има две полукълба. Той е най-сложно устроеният орган. Управлява дори слуха, зрението и говора. Той регулира всички важни функции, като дишане и кръвообращение. Сега си поемете дълбоко въздух и задръжте въздуха за кратко. След това издишайте. Къде според вас отива този въздух, който поехте? В белите дробове. Точно така. В белите дробове. Погледнете отново схемата в учебника. Къде са разположени белите дробове? Я да видим. Точно така. Разположени са в торса. Я ми покажете къде са разположени вашите бели дробове. Точно така. Браво! В нашите бели дробове ние дишаме. Когато вдишваме, те се изпълват с въздух. Там този въздух го поема нашата кръв и го разнася из всички части на нашето тяло. След това този използван вече въздух се връща обратно в белите дробове. И какво става с него? Го издишваме. Да, ние го издишваме и отново вдишваме свеж въздух. За да се върнем отново към схемата в учебника, погледнете, ученици, в нашето тяло какво има още? Бери, дробов, стомах и сърце. Точно така, стомахът. След като сдъвчем храната, тя къде отива? В стомаха. Ами разбира се, че в стомаха. Представете си една торбичка, в която се събира храна. Храната остава там за няколко часа, само докато той я смели на малки частички. И след това той я изпраща в тънките черва. В тях вече завършва смилането на храната. А всички хранителни остатъци се изхвърлят от нашето тяло. Отново да се върнем
към учебника. Я да видим сега сърцето. Къде е разположено? Къде са разположени вашите сърчица? Я ми покажете. Точно така. Браво! Сърцето, ученици, е мускул, който постоянно се свива и отпуска. Изпълнява функцията на помпа в нашето тяло. Движи нашата кръв. За да ни стане по-ясно как работи сърцето, погледнете схемата на страница 61 в учебника. Тук са показани двата кръга, малък и голям, на нашето кръвообращение. Кръвта се движи по меки маркучета, тръбички. Това са нашите кръвоносни съдове. Я сега си вдигнете ръкавчетата на едната ръка. Виждате ли синкави тръбички? Това са вашите кръвоносни съдове. По-малкият кръг на сърцето изтласква кръвта към белите дробове. Там тя получава необходимия въздух и се връща обратно в сърцето. Оттам тя влиза в големият кръг на кръвообращение и се връща обратно в сърцето. Там тя влиза, отива във всички части на нашето тяло, минава в кръвоносните ни съдове. Оттам тя се връща обратно в сърцето и всичко се повтаря. Искате ли сега заедно да направим един опит? Искате ли, ученици? Да. Хайде сега всеки с пръстите на едната си ръка да натисне леко вътрешната страна на другата ръка. Знаете ли какво усещате? Пулс. Точно така, това са ударите на сърцето. Ударите на сърцето се отмерват за минута. Пясъчният часовник, който съм ви донесла, ето го, отмерва 15 секунди. Пулса трябва да го измерим за минута. Какво трябва да направим? 4. Да го умножим по 4. Точно така. Защото една минута има 60 секунди, а ние отмерваме с пясъчния часовник само 15. Ще си запишем след това резултата в тетрадката и ще го умножим по 4. И ще намерим какво? Ударите на сърцето за минута. След това ще направим същия опит по време на следващия час по физическо, като ви поизморя и ще сравним резултата, нали? Вече познаваме всички органи, които се намират в нашето тяло. Знаем как се наричат и какви функции изпълняват. За да ги запазим и подпомогнем тяхната работа, е важно да се храним здравословно, да се движим, да спортуваме и да си почиваме достатъчно. Благодаря за вниманието!